Здравейте! Добре дошли в моята трета и последна лекция от серията Дървото във визуалните изкуства и архитектурата. Преди да започна да говоря, трябва да направя една уговорка, че аз не съм професионалист в тази област, но съм добре образован зрител, който много се интересува от развитието на архитектурата, особено в последните времена. След появата на параметричното проектиране. Появата на параметричното проектиране скъси дистанцията между скулптурата и архитектурата. Въпреки че са две все по-сродни човешки занимания, то има и една съществена разлика между тях. Това е функционалността. При скулптурата ние имаме функцията на въздействие на произведението върху зрителя. Говориме за емоционално въздействие. Функционалността при архитектурата е по-друг вид. Тя е в по-чиста форма, физическа, въпреки естествено цялото въздействие на архитектурата като цяло, като художествен образ. Основното предназначение на архитектурата, това е нейната функция човек да може да обитава тази, както беше казал един мислител, тази обитаема скулптура. Безспорно, първата поява на дървото в архитектурата, това е колоната. В различните цивилизации и в различните епохи колоната има различен вид, естествено, но се запазва категорично разделението на двата елемента, придобити от самото дърво. Или това е ствола на дървото и короната на дървото, която се превръща в капител на самата колона. Дори и при най-пестеливите колони, каквато е дорийската, ние имаме един ехин, който подсказва още една част, поставена върху ствола, отгоре. Във всяка една цивилизация и епоха, дървото е прочетено и превърнато в колона по различен начин, съобразно на нуждите на архитекта или на групата архитекти от образа на тази колона. Освен от историческа гледна точка, от функционална гледна точка, дървото има основно три проявления в архитектурата. Те са повърхностно проявление като дизайн на фасада. Тоест, архитекта се инспирира от дървото и създава една повърхностна структура, с която най-общо казано опакова сградата. Втория вид проявление на дървото в архитектурата, това е появата на структурни елементи, които отново са колони, но те не са външни колони, а вътрешни, които крепят цялата конструкция или в отделни случаи и самата корона на дървото представлява покрива на съответното архитектурно творение.
И третия вид е най-сложния вид проявление на дървото в архитектурата. Това е създаването на... То не е сграда, защото то е най-различно нещо в отделните примери. Едно пространство, в което човек може да влезе и да извършва различни дейности. Друго важно проявление на дървото в архитектурата, това е свойството на дървото да хвърля сянка. Тъй като много по-бързо може да си изградиме едно, примерно 30-метрово дърво, което да ни хвърли голяма сянка, отколкото да посадиме дърво и да чакаме то да порасне. Много архитекти прибягват в по-топлите страни, разбира се, прибягват до построяването на дървета на първо место за хвърляне на сянка. Естествено, някои от тях осмислят, какъвто е примера в Сингапур, осмислят интериора на дървото с зони за разхождане, с кафенета, свързани дървета с влакче за придвижване на пътниците от дърво на дърво и допълването във времето на тези отделни дървета за начало до група дървета и до малки горички, които хвърлят доста хубава сянка. Много по-бързо и много по-евтино можем да направим архитектурно дърво, отколкото да посадиме истинско и да чакаме то да порасне. Имаме още един пример за архитектурни дървета. Освен дърветата, които разгледахме, които хвърлят сянка, има и дървета, които са чадъри срещу дъжда и градушката. Такъв е примера на групата дървета, намиращи се на новия градски площад в град Хамилтън в Шотландия. Те са стоманени конструкции с стъклен похлупак, под който хората могат да се скрият от дъжда и да останат сухи. Формообразуването на дървото в архитектурата следва стриктно строителните технологии и тяхното развитие. Като започнем от камъка, в какъвто се е появило дървото за пръв път под формата на колона в архитектурата, имаме дървото като строителен материал в този случай, бетона, различните видове стомани, неръждаема, ниско легирана, високо легирана стомана, Corten Steel, за който споменах в предишната лекция, алуминия, естествено, както и новите материали, появили се след параметричното проектиране. Или, тук вече не мога да твърда категорично, не знам дали параметричното проектиране не се е появило вследствие на новите материали и технологии, т.е. то е станало възможно след появата на конкретни технологични процеси в строителството. Но това, което мога да кажа със сигурност, че дървото навлиза по-масово като структура в архитектурата след появата на новите технологии. Естествено и комбинацията от стари и нови материали, нещо изключително характерно за архитектурата, но не толкова характерно за скулптурата.
Освен обект на инспирация на структурно ниво, дървото в архитектурата има още едно изключително важно значение. Това е естетиката на архитектурните форми, създадени на базата на прочит на дървесната структура. Тези архитектурни форми интегрират по-добре втория свят, създаден от човека, където правата линия е преобладаваща, с мекия свят на кривата линия на самата природа. В природата правата линия съществува само на микроструктурно ниво, докато в видимата природа правата линия много рядко присъства и обикновено е привнесена от човек. Това е още един много важен аспект от появата на структурата на дървото в архитектурата. С това завършвам моята серия лекции. Благодаря ви, че бяхте с мен.